приятели, за малко без да искаме, спряхме моята малка сестра спря. Голяма сестра. Моята голяма сестра спря клипа. Изцяло, без да иска, не на пауза, просто Без да иска. И сега ще стигаме отново за къщата. Сега ще направим една пауза. Съжалявам, че се забавихме, защото свършиха ни дървата и трябваше да вземем още дърва. Имахме 2 стака дърва и малко се повлякох с дървото и почти направихме къщата. Съжалявам. Бяхме Миша и Жасмина и сега отиваме да правим отново къщата. И докато правим къщата ни трябва дървото и отиваме да правим къщата. Ще направя пак паузата. И сега къде е къщата? Отивам да търся сега. Някъде тук е. Не знам къде е. 1 човек, 2 човека, 3 човека. Влязох някъде! Влязох някъде! Влязох някъде! Влязох Виж! Влязох някъде! Виж къде! Дай, бързо! Какво това? Масера! Какво значи това? Супер! Това е състезание, където получавам шайка ми. И какво трябва да правим? Сега чакаме. Какво? Ето. Тестваме. Какво трябва да правим? О, взех! Всичко вземи. Яйца на крипори, супер! Готино! Ще взривим другите! Супер! За голема! Трябва стъкла! Кой ли трябва? Диамантена броня закон! Диамантено! Ако се намерим с ком, Ще ми даде? Да! Те на къв. Броня! Виж колко айта ми! Готино! Чакай! Виж! Трябва му седло и да имаме слама. Аз как ще седна? Чакайте! Забравихме, че включихме видеото и... Вярно, хора, събрахме наистина. Събрахме зима! Вземи го! Какво може да е? Няма го получихме. Спайзе на ми трябва Там. Лък! Добре, имам ми лък! Стой! Лъки! Тя не мога да си... Вземи го това. Чакай. Заби. Заби! Хора, съжалявам, но трябва да изключим клипа и няма